Така, здравейте, екипирали сме се, малко е студено. Сега теста, който ще правим, ще е за 4G донгъла, този, който ви показах в предното видео, ето този. Като в момента сме сложили SIM карта. Купихме просто една SIM карта предплатена с 20 000 мегабайта и сега ще тестваме да видим обхвата как е. Какво е необходимо, за да осъществим теста? Първо, както ви показах, трябва да имате този 4G донгъл, трябва да му сложите SIM карта и трябва да пуснете и на дистанционното, с което летите дрона, трябва да му пуснете съответно интернет. Сега ще създадем от моя телефон един хотспот и ще вържим и самото дистанционно. Така, включваме дрона, да може да се инициализира, да си намери. Така, вземаме дистанционното, пускаме и на дистанционното един скрин рекординг. Ето в момента какво виждаме на дистанционното. Това е DJI Mic, съм вързал, да може и скрин рекординга също да записва звук. Така, в момента какво имаме? Имаме сигнал на това. Пише ни, че трябва да свържем дистанционното управление към Wi-Fi. Телефона ми е включен. Влизаме в Wi-Fi мрежите. Така, телефон е включен, обаче не е включен хотспота. Влизаме в настройките, или по-скоро ето така, че става по-бързо, и пускаме Personal Hotspot, вече е Discoverable. Така, мрежата всеки момент изключваме Wi-Fi и го включваме. Ето стоя на iPhone, появи се, вързани сме и сега би трябвало вече. Дрона си е хванал сателитите, пише все още, че няма интернет достъп. Сега ще му пуснем допълнителната подобрена трансмисия, връзката. Сега пуснахме я и вижте 4G-то в момента, ето го. 3-4 чертички, играе малко 4G-то. Така, имаме обхват на дистанционното пълен, обхват на 4G-то, леко играещ и сензори за препятствия изключени, защото не сме в полет, и 22 сателита. Сега вдигаме дрона. Така, започвам и от дрона да правя видео за всеки случай, да имаме още една гледна точка. И започваме да го изпращаме вече към нашата приказна кариера. Не съм разгънал умишлено антените на дистанционното, може да видите, за да влошим допълнително обхвата на дистанционното, защото не искам в това студено време да го изпращам много надалеч. И дори ще се обърна наобратно, не в посоката, в която е изпратен дрона, на 180 градуса, за да влоша допълнително обхвата. За момента обхвата е пълен и на 4G-то, на дистанционното падна се една чертичка току-що. Така, достигнахме 120 метра височина. Така, и започваме да го отдалечаваме. В момента сме на 500 и 600 метра. Обхвата на дистанционното почва да пада. Но се държи доста стабилно. Почти на километър отидохме, обхвата на дистанционното е паднал само с една чертичка. Аз съм насочен в тотално обратна посока. Така, почна да пада вече обхвата, Weak Signal. Дистанционното, вижте, че вече е задраскано, изчезна, но имам перфектна видеовръзка. Дрона реагира много добре на командите ми наляво-надясно. Така, и вече съм на километър и 100. Дистанционното, ето ще покажем и на покета, дистанционното е задраскано. Disconnected, RC Signal Disconnected. Виждате? Чакайте, че зумнахме. Така, отдалечаваме зума. Така, RC Signal Disconnected, 4G-то играе леко, но обхватът е перфектен, без забавяне, без никакво latency. Ето го. Сега ще посочим и ето RC Signal Weak, Enable to Disable Enhanced Transmission. В момента ни казва, че не можем да изключим тази допълнителната трансмисия връзка, защото и без това нямаме връзка с дистанционното и де факто ще останем като цяло без никаква връзка. Така че виждате, вече сме на километър и 600.
Дистанционно нямаме от около минута връзка с него, а всичко е перфектно. Ето, завиваме наляво надясно. Виждате и колко е красиво в момента с този лек снежец, който е натрупал. На дрона му е доста студен, температурата е около 0 градуса, батерията се държи добре, 83% е. Сега, много е вероятно, тук между селата, да почне и 4G-то да се губи на места, като прехвърля от клетка в клетка, може да няма някъде добър обхват, но за момента всичко е стабилно. Това, че играе с по една чертичка, не бива изобщо да ви притеснява 4G-то. Не сме губили обхват до момента и сигнала си е доста стабилен. Вече сме 2,3 км почти и вече започваме да връщаме дрона обратно. Завъртаме го, ето на картата ще ви покажа. Ще отдалечим. Ето къде сме ние, откъде е излетял дрона и насочваме дрона. Ако не може да се ориентирате, чрез картата виждате дрона на къде е насочен, триъгълничето е дрона и насочвате го към хоумпойнта и вече като давате напред, дрона автоматично, не автоматично, чрез наша помощ в момента, но дрона се прибира към нас. Може да използвате и бутона, който е за автоматично прибиране. Но така, когато даваме пълна газ напред, дрона се движи ето с близо 15 метра в секунда скорост. Ако цъкнем спортния режим, така, изключваме сензорите за препятствия, почваме да му даваме пак пълна газ и вече ето 16 метра, 17 метра в секунда, 18 метра в секунда му се вдига скоростта на прибиране на дрона и вече на километър 900 от нас. Така че мисля, че този тест, колкото и кратък да е, доказва, че ето, без грам сигнал с дистанционното, RC Signal Disconnected, имаме 4G сигнал, ето имаме перфектен сигнал. Зумваме, отдалечаваме, приближаваме. Всичко си работи перфектно, само на 4G. Това е общо взето теста. Прибираме дрона. Ще ви покажа и как свети 4G модула. Когато няма SIM карта и не е вързан към интернет, 4G модула мига в червено. Когато се свърже към интернет, нали, му поставим съответно SIM карта, тогава модула мисля, че започваше, има един диод, който започва да мига зелено. От червено става зелено. Така, ето вече връзката с дистанционното се възвърна и имаме опция да изключим и допълнителната връзка с 4G-то. И да остане да работи само на дистанционно. Така, започваме леко и да снижаваме дрона. Когато се изпълнява движение хем напред, хем снижаване, се пести батерия и по принцип така това е най-добрият вариант да максимално оптимално да работи дрона. С най-малко харчлък на ток. Ето, почти пристига дрона. Така, махаме спортния режим, че е малко рязък. Ето ни къде сме с колегата. Ето го дрончето, сега ще го кацнем. Ето го. Така, снижаваме го, кацаме. Любуваме се на хубавите графити и да ви покажа как мига. То сега няма да мога, може би, да махна капачето. Нещо остро ми трябва, за да мога да надигна капака. Какво да е това остро? Може би от SIM картата, пластиката, която някъде тук беше в раницата. Ето тук, да. Ще пробвам с нея да надигна капачето, за да не изгасям дрона, защото няма да мигне никога така диод. Те пък DJI не са оставили никаква технологична фуга. Много малка фугичка, тук да си е за нокът направо положението. Добре, и с нокът стана. Ето го.
мигащ зелен диод в 4G модула. SIM карта се поставя от тази страна, супер лесно, като слот за карта с памет е направено. Когато мига така зелено, значи, че всичко е наред и имаме SIM картата е разчетена, трябва да сме махнали пина предварително. Вкарах я просто на един телефон набързо, SIM картата, тъй като беше чисто нова, някаква предплатена Viva-комска. Вкарах я, махнах и пин кода и вече я сложих в дрона и веднага си я захапа. Всичко е наред. Така че, който иска да има безграничен обхват, може да си вземете един такъв модул. Повтарям, работи на Air 3, Air 3S, Mini 4 Pro. Като за Mini 4 Pro няма някакъв специален отвор, където се поставя както на Air 3 и Air 3S, ами има отдолу една пластмаса се слага на дрона допълнителна, където се пъха. Имаме и тази пластмаса, продава се. И за Mavic 3 серията също има такъв донгъл, който е малко по-голям. Прилича много на този. За цялата Mavic 3 серия, както и за Enterprise моделите, Mavic 3 Multispectral, Enterprise, термалния, може да се вземе такъв донгъл и да си имате неограничен обхват. Дори да го пращате не само на далечни разстояния, като го пращате зад сгради в градски условия, знаете, че обхвата ви е доста по-малък, по този начин ще се увеличите обхвата многократно. Където имате 4G, там ще имате обхват. Благодаря ви!